It was fascination. Mercedes Benz. If you want a car like me, I'll put you behind the steering wheel on my ride. So y'all ladies tell me, do you want a car like me? Put us on. If you want a car like me, me and my Benz. Going up in the club, I be looking for them shoulders that I'm choking, bounce it up. But it don't matter when I got one in my eye, about five high, fat behind. First thing on my mind is, Mr. DJ, can you play my beat so we can get it on? And move out to the dance floor, bounce it up, then take it home. I ain't kidding, I hope I haven't hurt nobody's feelings. If you be willing, then I be willing, so let's go bounce your children. Would if you want a car like me? Българската телевизия представя историята на Мерцедес-Бенц. През 1973 бяха въведени облегалки за главата и автоматични предпазни колани на предните седалки. По време на нововъведенията бяха провеждани многобройни тестове за активна и пасивна сигурност. Новост бяха и чистачките на предните фарове. Още тогава Mercedes-Benz започна тестването на една сензационна новост – въздушните възглавници. Подобрените модели се актуализираха и оптически, за да паснат на S-класата. Радиаторът е по-нисък и по-широк. Изчезнаха малките прозорчета от страничните прозорци. Регистрационната табелка се закрепи под предната броня и се промени дръжката на вратата на багажника. И предната решетка пасна добре на своя по-стар брат. Моделите 250 до 280E, както и купе моделите, се разделиха с предната си двойна броня. Визуалното подобрение на 280 и 280E беше само при лимузините, които запазиха задната си броня. В рамките на подобряването на моделите през есента на 1973 бяха въведени два нови 4-цилиндрови двигателя. 240D беше върхът на този клас, докато модела 230.4 замести 220. Поставянето на числото 4 беше необходимо, за да се избегне объркването с оригиналния 230, който беше оборудван с 6-цилиндров мотор и все още се предлагаше като тип 230.6. През юли 1974 още веднъж се разшири гамата от предлаганите модели. На света бе представен нов модел 240D 3.0 като първият 5-цилиндров дизел, чийто двигател има 80 конски сили. Изключително постижение за своето време.
Една особеност. До лимузина 8 бе представен и нов вариант на купе в средната класа. В серийно производство най-напред са пуснати моделите 250C и 250CE, последвани от модели 280C и 280CE. На старт са и моделите на модернизирана 6-цилиндрова лимузина. По дизайн и изработка, купе модел 8 се ориентира отначало към лимузините, а през 70-те години наподобява повече своя по-голям брат – SLC купе. През 1976-та успешната серия 114 и 115 отново излиза на сцената със своя последовател 123, който вече е в серийно производство. Производството на модел 8 не спира внезапно. Продължава до декември 1976-та, така че двете серии бяха произвеждани заедно около година. Изключение правят само моделите 250 до 280E и купетата, чието производство беше прекратено в периода от юни до септември 76-та. И до ден днешен моделите V114 и V115 представляват едно безкомпромисно високо качество, с което автомобилите на Daimler-Benz станаха легендарни. Един прекрасен автомобил за всеки ден, който въодушевява фенове и колекционери от цял свят. През пролета на 1971 Mercedes-Benz представя един съвсем нов спортен автомобил с напълно подновена техника – 350SL. Тази най-млада SL генерация маркира още по-ясно превръщането на безкомпромисния спортен автомобил в един луксозен ролстер. Представителната карусерия, съчетана с типичните характеристики на Mercedes-Benz, превърна този автомобил в абсолютен хит на пазара и до днес. R107, както го наричаха, остана верен на традиционната концепция на този клас. Двуместен, с напълно свалящ се покрив. Няма нищо общо със своя предшественик, Pagoda SL от 1968 година. По стил прилича на S-класа 116 от 72 година, с предно и задно качване на колелата по подобие на легендарния клас 8. Беше тестван и изпитан V-образен 8-цилиндров двигател, взет от лимузината, купето и кабриолета от тип 280 3,5. От 1973 има на разположение един 4,5-литров V-образен 8-цилиндров двигател. Новото 4-спицово кормило даде по-голяма сигурност и функционалност. Ергономичните седалки даваха възможност за по-удобна позиция на тялото. SL беше и водещ модел по отношение на пасивната сигурност. Резервуарът за първи път беше поставен над задната ос, което го предпазва при сблъсък. Допълнително беше поставена напречна града, покрита с мека материя или кожа. През 1973 SL беше екипиран с 4-ходова скоростна кутия и лек метален двигател за S-класата. В отговор на международната петролна криза, Mercedes-Benz пусна през юли 1974 един пестелив двигател, 280SL. За първи път в историята на SL-класата на пазара имаше 3 автомобила с 3 различни двигателя. Моделите от 1980 година бяха характерни с гумени задни спойлери. През 1985 се появи един нов 3-литров 6-цилиндров двигател и представи един магичен ролстер, наречен 300SL. След 18-годишно производство през август 1989 се появява последният SL от клас R. От никой друг автомобил до сега,
не са били произвеждани толкова много бройки от къщата на Бенц. Общо 237,287 автомобила са произведени от този клас. През 1972 стартира една нова линия под вътрешното кодово название C107. Това е SLC, близък роднина на SL. Като изключим здравия покрив на купето, всички останали детайли на двата варианта са еднакви. Удълженото разстояние между колелата позволява да се поставят 4 седалки. Посиленият 4,5 литров V8 двигател с 225 конски сили беше въведен през април 1973 година. Класическият интериор съчетава комфорта и широтата на една лимузина с спортния характер на Roadster SL. Пътниците на задната седалка се чувстваха много удобно на дълъг път. Модификация купе, също като Roadster-а, беше снабден с много и най-различни системи за сигурност, като например специалното кормило против удар. Топ моделът от този клас дебютира през 1977 година. 450 SLC-5 се характеризира с нов олекотен двигател и намалено тегло. Основните подобрения са дискретният преден спойлер, черният пластмасов заден спойлер, както и сивият лак под страничните лайсни. През 1980-та купето беше технически обновено на нивото на S-класата, с оптимален двигател, вътрешното обзавеждане бе подобрено и, разбира се, бе променено обозначението на типа, а именно 450 SLC-5 стана 500 SLC, съответно 380 SLC замести 350 SLC. Клас SLC доказа своето спортно качество, цена, достоинство на прочутото рали Бандама на брега на Слоновата кост в Африка. Отборът на Mercedes-Benz постигна 4-кратна победа в 450 SLC-5 през декември 1979 година. Около година и половина след последното подобрение през 1981 купето трябваше да отстъпи място на модел 107. През 10 годишното производство се излезе на пазара 62,888 екземпляра, търсени до днес от почитатели и ценители. Под номер V123 Mercedes-Benz представи през 76-та година в град Вандул, Южна Франция, една съвсем нова генерация на средна класа лимузини. Не по-малко 9 различни бензинови и дизелови варианти на V123 се яви като достоен наследник на модификация 8. Оголемяването на гумите и на предното коловозно разстояние доставиха комфорт и удобство при пътуване. Новият модел беше технически ориентиран към произведената преди 3 години S-класа. Също като нея, и той имаше едно напречно задвижване на задната ос и двойно напречно задвижване, предно окачване. Характерно за дизайна са големите двойни фарове. Топ моделите 280 и 280T бяха оборудвани с правоъгълни халогенни фарове. В началото на производството 123 лимузина имаше 2-литров дизелов двигател с 55 конски сили, както и с мощния 2,8-литров инжекцион с 185 конски сили. Допълнително излязаха и два нови бензинови двигателя, един 2-литров карбуратор с 109 конски сили и един инжекцион с 136 конски сили. Интериорът можеше да бъде оборудван с най-различни екстри по индивидуални вкусове и финансови възможности. Тапицерията също се предлага в различни цветове и материали – велур, текстил или кожа.
Модел 123 се отличава и с една подобрена рамка на покрива, която дава повече сигурност. Тази колона е абсолютен хит. Управляемият агрегат и кожухът са свързани чрез една тръба. Така се предпазва вътрешността при взлом. Първото разкрасяване през 77-ма донася три нови варианта на карусерията. Едно купе, лимузина с по-широко разстояние между гумите, както и независимият вариант на модел Т. През 78-ма се повишава капацитета на 280Т на 185 конски сили, докато 240Д произвежда 72 конски сили. Една година по-късно се добавят 5 конски сили към 200Д. 220Д отпада и се преработват двигателите на 300Д и 250. През 1980-та старите мотори са заменени с 2-литров инжекцион и 136 конски сили. През 82-та всички модели от този клас са подобрени. Най-важният е серийното производство на сервоуправление. Има промяна и в правоъгълната форма на фаровете на новия 123. Това дава голяма сигурност на таксиметровите шофьори. Der Druck auf einen individuell zu installierenden Knopf setzt auch während der Fahrt das Alarmsystem in Betrieb. За спортна чест модел 123 е изключително сигурен при смъртно опасните ралита. До края на производството през 1985 излизат около 2 милиона и 700 хиляди автомобила. Знакът Т означава транспортен или туристически. През 1977 Mercedes-Benz представя един комби модел. Този вариант на карусерията тип комби завладява напълно нова прислойка купувачи. Огромен успех! Приемат се поръчки за доставка след цели 2 години. Технически стилно Т-моделът произлиза от лимузина 123. Единствено задната част го отличаваше като самостоятелен вариант. Der Trickfilm veranschaulicht nochmal, wie vielseitig sich der Mercedes T für Passagiere und Zuladung verwandeln lässt. Durchgehende Sitzbank im Fond. Rest Laderaum. Auf Wunsch Kindersitzbank zusätzlich. Plus Kopfstützen, beidseitig nutzbar. Vorn Sitzbank hoch, Lehne runtergeklappt, Laderaum größer. Sitzbank raus, Laderaum noch größer. Beifahrersitz nach vorn, Lehne zurück, durchgehender Gepäckraum bis zum Armaturenbrett. Auf Wunsch im Vorn geteilte Sitze. Ein breiterer 2/3, ein schmalerer 1/3-Sitz. Mit Kindersitzbank Raum für 6 bis 7 Personen. Kindersitzbank mit 2 Griffen voll versenkt. 2/3 Vornsitz umgelegt. Raum für 3 Personen und für noch mehr Gepäck. Sitzbank raus und Laderaum nochmal vergrößert. Andersherum. 1/3 Sitz geklappt, gibt Platz für 4 Personen. Beifahrer Rücklehne herunter, 3 Personen und langes Ladegut sind kein Problem. Platz für 2, mehr Raum für Ladung. Und so verschenkt der Fahrer keinen Zentimeter Laderaum. В началото се произвеждат дизелови модели 240TD и 300TD и топ модела 280TE. Оптически са променени и правоъгълните фарове и хромираната въздушна решетка на предното стъкло. Интериора на Т-модела напомня на удобната атмосфера на лимузината. Въпреки че скосената задна част видимо намалява багажника, оптически е постигната удобна форма. Модел 123 беше много сигурен за онова време.
Една специално подсилена рамка и техническите нововъведения даваха сигурност на пътниците при удар. Добре поддържаните двигатели на лимузината бяха много подходящи за комбито. По този начин през септември 1978 се повиши капацитета на 240 ТД на 72 конски сили. От 1979 започва повишаване действието и на 5-цилиндровия дизелов двигател на 300 ТД и на 6-цилиндровия бензинов двигател на 250 Т. А една година по-късно новите 4-цилиндрови 230 ТЕ и 200 Т напълно завършиха програмата на този тип автомобили. През 1980-та се появява един нов модел – 300 ТД турбодизел. По нова време първият немски автомобил на Мерцедес с турбодвигател. От 1982-та всички модели от този клас се произвеждат серийно с елегантен салон и сервоуправление. Mercedes-Benz произвежда около 5 години първата генерация на те моделите. До края на производството през 1986 серийно са произведени 199 517 бройки и се превръщат във водеща тенденция на любимия днес комби за свободното време. Als Autofahrer sind Sie nicht immer derselbe. Schließlich nutzen Sie Ihr Auto nicht nur beruflich, sondern auch in der Freizeit. Vielleicht segeln Sie gerne oder Ihr Hobby sind Heimwerkerarbeiten. Wenn Sie eine Familie haben, fahren Sie sicherlich gern mit den Kindern ins Grüne. Oder Sie besitzen eigenes Grün, einen eigenen Garten. Vielleicht fahren Sie mit dem eigenen Wagen in Urlaub. Im Sommer oder im Winter. Oder Sie wollen Ihre Frau zum Essen ausführen. Dann sollte Ihr Auto nicht weniger vielseitig sein als Sie. Sollte Ihnen in der Freizeit und im Beruf zur Seite stehen. С новото купе Mercedes-Benz изважда на пазара през 1977 година един друг вариант на клас 123. Модели 230C, 280C и 280CE идват като наследници на модел 8 купе. Елегантното купе 123 изненадва с лъскавия си дизайн за това време. Многобройни украси от хром подчертават представителния характер на това купе без B прегради. По отношение на механиката, купе 123 напълно напомняше на лимузината 123 с 4 врати. Но маневренността беше много подобрена благодарение на така наречените диагонална задна ос, както и двойното напречно управление. Уникалният стил при автомобила с две врати беше представен чрез късеното с 85 мм разстояние между гумите. Двигателят беше изкопиран едно към едно от някогашната лимузина. Тапицерията може да бъде изработена както от плат, така и от кожа. Голяма стъпка напред е сигурността на новото купе. Забележителното в този случай е подобрената кабина с подсилена структура на покривна рамка и врати. Едва през 1978 бяха направени допълнително подобрение на купето. Паралелно с лимузината беше увеличен и капацитета на 2,8-литровия инжекцион на 185 конски сили. През 1980-та модел 230C получава един съвсем нов двигател и се превръща в 230CE с 136 конски сили. Забележително от този период е, че моделите 230C и 280CE още през 1982 се предлагат по поръчка с антиблокираща система и изненада с въздушни възглавници. Серийното производство на 123 купе приключва през август 1985 след общата бройка от 99 884 автомобила. Днес някои добре запазени модели се търгуват все още от колекционери. През септември 1972 Mercedes-Benz представя една нова генерация автомобили от висшата класа. Първоначално наречената S-класа с вътрешното наименование V116 от серията 108 и 109.
Тази нова S-класа беше включена забележителна техническа новост в серийно производство. Двоен направляващ напречен лост, който много подобрява качеството при пътуване. Задното окачване вече е доказано при типа модел 8. В началото моделите включват тип 280S, 280SE и 350SE. Половин година по-късно се появяват модел 450SE с по-голям обем на двигателя, заедно с около 100 мм удължения 450SEL. След 73-та удължената версия се появява като 350SEL, а година по-късно като 280SEL. Сериозно укрепена е арматурата на купето. Подвижни дръжки и лостове, както и 4 спицовото кормило се грижат за сигурността на пътуващите. По отношение на пасивната сигурност, S-класата е пример за технически напредък. Резервоарът е поставен вече над задната ос и е защитен при удар. Това се прави за безопасност на пътниците. Но най-важното подобрение в сравнение със своите предшественици е една защитна клетка с укрепена рамка, укрепление на тавана и на вратите. През май 75-та се появява един нов топ-модел на S-класата. Тип 450SEL 6.9. Със своя почти 7 литров работен обем, този двигател е едно истинско чудо. Неговите качества надминават някои суперспортни автомобили за онова време. За по-добър комфорт се грижи хидропневматична федерация с регулируемо ниво. От 1978 година новите лимузини от S-класата се произвеждат с антиблокираща система ABS. Даже и при натиска на спирачките до край, ABS гарантира стабилност на автомобила. Това, което днес е световен стандарт, даже и за малките автомобили, през 1978 е било истинска сензация. През 1979-та Mercedes-Benz пуска наследника на серията 126. Производството на 116 продължава до септември 1980-та, когато и последната бройка от общо 473 035 произведени автомобила напуска завода в Синделфинген. През 1979-та нова генерация Mercedes-Benz S-класа се появява като наследник на серия 116. Началото обхваща 7 типа и през 1981 се допълва от нова версия на купе. Новата класа от серия 126 представлява един прелом в автомобилостроенето и ясно показва, че старият бароков стил от 70-те години е приключил. Въпреки появилата се критика, модел 126 получава огромен успех. Значителен успех при тези първокласни автомобили има намаления разход на гориво. Това се постига чрез въвеждането на леки материали, както и оптимизирана карусерия в вентилационния канал. Всъщност на разположение има два варианта. До регулярната лимузина по традиция се нарежда една дълга версия, увеличена с 140 мм разстояние между гумите. Палитрата на двигателите S-класа тръгва от 2,8 литров 6-цилиндров карбуратор с 156 конски сили, за да достигне до 5 литров V8 бензинов солекотен модел с 240 конски сили. В рамките на концепцията на Mercedes-Benz за намаляване разходите от гориво и отровните газове, през 1981 двата двигателя на V8 са преработени основно. За първи път се появяват автоматично регулиращи се седалки. Луксозното голямо купе предлага комфорт на всички седалки.
автоматично настройващи се колани, подходящи за различни пътници. Нова генерация пасивна сигурност. През 1981 година са въведени въздушните възглавници в S-класата. Скоро коланите и ABS са въведени в серийно производство. Das ist für mich der Gipfel der Sicherheit. Bei einem Frontalaufprall macht es und in 30 Millisekunden bläst er sich auf. През 1985 Mercedes-Benz представя една нова програма. Между малките оптични промени на първо място отново е двигателят. 420 SE замества предишния 380 SE. Двигател V8 с катализатор 204 конски сили се слага на SC Coupe, както и при SL Roadster. Най-впечатляващата новост за годината безспорно е 560 SEL. Неговият 8-цилиндров двигател с 272 конски сили го прави най-добрият автомобил, произведен до сега в серията от Mercedes-Benz. Тритактовия катализатор е въведен в серийно производство през 86-та за всички S-класи. Последните варианти на 126 S-класа лимузината напускат завода през есента на 91-та година. В историята на Mercedes-Benz това е най-успешният автомобил в този висок клас за всички времена. Завода произвежда от него общо 818 360 автомобила. През септември 81 година, заедно с моделите 380 SEC и 500 SEC, е представен един нов вариант купе от серията 126. Той се явява като наследник на досегашните модели на SLC. Концепцията на новата купе генерация се базира повече на лимузината S-класа, отколкото до тогава на модел SL. Всъщност, само типичната за SL хоризонтално охлаждаща решетка остава като една реликва. Изключително елегантна и хармонична форма още в началото намира добър прием. И до ден днешен феновете смятат, че купето на SEC има най-красивата форма за автомобил, произвеждан след войната. Шасито наподобява до най-дребния детайл това на лимузината. Даже и подовите детайли са взаимствени принципно от лимузината, но са скъсени с около 85 мм. Предните колела на SEC купе са снабдени с спирачни притискателни дискове. Под капака на двигателя се намъкват V8, както при лимузината и ELC модела. В рамките на кампанията за пестене на енергия на Mercedes-Benz и намаляване на изгорелите газове, те се преработват основно. По този начин при SLC значително се намалява разхода на гориво в сравнение с неговите предшественици. Вътрешното оборудване също се ориентира към модела на това при лимузините. Като допълнение за любителите е въведена електрическата техника на автоматичните колани, която скоро става и серийно производство. Карусерията на SEC купе е конструирана по последната дума на сигурността. Тук, за разлика от лимузината, липсва B-колона, но е компенсирана от една рамка като подобрена структура на тавана, както и засилени A-колони. Едва 4 години след първото му представяне, SEC купе бе напълно подновено през 85-та година. Покрай незабележимия външен лифтинг, преди всичко обърнато много голямо внимание на преструктурирането на двигателя. Напълно нов в програмата е 4,2-литров V8 двигател с 245 конски сили. Но сензация е топ моделата, именно 560 SEC, 5 кубика капацитет и с 272 конски сили.
От 1986 година катализаторът е въведен в серийно производство при бензиновите двигатели на всички Мерцедес модели. Освен това, беше оптически подобрена формата на купето в серийното производство. По-дълбоката пристилка подобрява стабилността на пътя при по-висока скорост. Освен това, новите модели имат гладки предпазни лайсни и нови амортисьори. През 1985-та бяха въведени нови варианти на всички V8 мотори за повишаване на капацитета. Почти 10 години след появата на пазара беше спряно производството на SEC купе. Излезлите 74060 бройки показват много ясно ексклюзивния характер на тази S-класа купе. През февруари 1979 година Mercedes-Benz навлиза в една съвсем непозната територия. В партньорство с акционерното дружество Steyr Daimler Puch от 1973 създават един многостранен автомобил на всички времена. Моделите G. В началото серията G предлага 4 варианта на двигателя и 5 варианта на купето. До кабриото с късо разстояние между гумите се нареждат един автомобил тип купе и 2 варианта на ван модел. Разбира се, използват се бензинов и дизелов двигатели от серията 123. През годините, разбира се, са извършени много подобрения, като най-значителните са в двигателите. Едва през 1989 започва нова страница в историята на G-серията с напълно преработен модел под номер 463. Този нов автомобил притежава модерен дизайн и един несравним вътрешен комфорт. Техническите нововъведения са 4x4 задвижване, серийно диференциално заключване и антиблокираща система. Заедно с подобрените двигатели от модел 460 се нареждат два нови 6-цилиндрови агрегата, един бензинов и един дизелов, с капацитет от 3 литра. През 1992 на пазара се появява един 350 GD с 136 конски сили. На другия край на скалата се нарежда тип 500 GE V8 с 240 конски сили. През 1993 наименуването на типа се напасват на новата номенклатура. Буквата G бе поставена пред трицифреното число. Така, например, идва G320 с 210 конски сили. През 96-та G300 турбодизел замества предишния модел G350 турбодизел. За разлика от своя предшественик, новият турбодизел има 4 вентилна техника и вътрешно охлаждане. Настъпващата 1997 идва с промени. Новият кабриолет идва с електрохидравличен софттоп. V320 получава нова разработка на агрегат V6. Всички модели на серия 463 са оборудвани с спирачни дискове на задната ос. През април 1998 G500 се представя с един мотор от 300 конски сили, V8 топ модел. В серийно производство са пуснати автомобили с климатик и кожен салон. През 1992 под вътрешното номер 461 се появява една опростена версия на серия G. Тя продължава предишния G модел на серия 460 и е подходяща за приложение в търговията и производството.
Към тази нова серия принадлежи и 230 GD. Промяна в каруселията се забелязва при вановете с удължено разстояние между колелата. През декември 2000 година серията G е напълно преработена още веднъж. Това най-много се забелязва при дизеловите двигатели, които работят на принципа на Common Rail. Новата генерация предлага два нови модела. G320 с V6 двигател, една 5-скоростна автоматична кутия. Много представително и вътрешното обзавеждане, гарантиращо лукс за пътуващите. Кабриото е с гаваем покрив с електрическо задвижване, както и в седеходи с 2 и 4 врати. Седеходите, обозначени с буквата G, заеха първа позиция в този клас. Тяхното производство продължава даже и след въвеждането на клас M. Така че през 2004 година Mercedes-Benz отпразнува 25 години от създаването на този автомобил от серия G. It was fascination. Mercedes-Benz. If you want a car like me, I'll put you behind the steering wheel for my ride. So y'all ladies tell me, do you want a car like me? Put us on. If you want a car like me, me and my Benz sitting on the 28th. If you want a car like me, me and my friend. Gonna lie when I be going up in the club. I be looking for them shoulders that I'm choking. Bounce it up. But it don't matter when I got one in my eye. About five high, fat behind. First thing on my mind is, Mr. DJ, can you play my beat so we can get it on? And move out to the dance floor, bounce it up, then take it home. I ain't hating. I hope I haven't hurt nobody's feelings. If you be willing, then I be willing. So let's go bounce your children. Would if you want a car like me? Гледахте историята на Mercedes-Benz, представена от Батам Българска телевизия.